Лекари, адвокати, икономисти, счетоводители, историци и от лявото, и от дясното пространство са включени в листата на местната хасковска коалиция Заедно за силна община. Водач е Тодор Топалов. Регистрирахме листа, съставена от хора с кауза, хора с гражданска позиция, хора, които ясно да сочат пътя, по който трябва да се движи нашия град, а и нашата община. Хора, които могат да назовават както проблемите, така и да дават решението за тях. Втори в листата е треньорът по бадминтон Пейо Бойчинов. Третия е директорът на финансово-стопанската гимназия Цанко Цанков. Четвърта е адвокатката Таня Чалъкова. Свидетели сме на непродуктивността на последните няколко общински съвети. Яростната опозиция, без тя да е градивна, а просто на пук, не води до резултати. До резултати, които касаят проблемите и потребностите на града. От политическата формация се надяват на мнозинство в местния парламент. Вратите ни продължават да бъдат широко отворени към всички от политическия спектър за постигането на консенсус сред целите, които отстояваме. Ще създадем възможност да се обединят усилия за решаване на местни проблеми. Вижте, нашите пешеходни пътеки не са боядисани. Ако отидете в зоологическата градина, ще видите, че клетките, в които живеят животните, не са боядисани от колко време. Дайте да обърнем внимание на малките неща. Изборите за общински съветници в Хасково са на 23 юни. До тях се стигна след като резултатите от 29 октомври бяха касирани от административния съд заради множество нарушения в секциите.